книга е нова и тя дойде от почтата, от интернета. И книгата е интересна. И там някъде имам още една книга. И за това книгата се учи по-английски с лампата. И едното удоволствие е много хубава как е разстроението. И какво прекрасно горещо време не знам. Почтата е тука на книжката и за това се слуша. Вече скоро книгата не се знае. И там някъде книгата по-английски се учи. И варианта по-английски е хубаво. И с граматиката нищо му няма. И новата книга е хубава. И в сезон 7 е такава книжка, където става. Книжката е хубава и интересна. И ви запознахме, че книжката е много интересна и различна. И предполагам, че книжката нека да бъде интересна. И различен начин, че книжката е хубава. И нека да